Здравейте хора, аз съм Ани и днес ще ядем от новото известно Орео. Гледайте сега. От новото Орео с 2 или 3, колко бяха държато вижте. И сега ще хапнем малко. Да го поопитам. Който го опитал да напише. Ще малко мляко да пия. С Орео, нали? Аз те го не съм опитал. Не. Само толкова. Може ли аз да потъпя? Добре, я ще налея. Не е вкусно. Добре, няма да го опитвам с мляко, защото аз го казах, че не е вкусно. Ето опитваме и. Аз само ще видя, ако пак е вкусно. Само ще видя. Може мало. Вкусно е. Няма да ми пиш. Много вече да пиш. Добре. Имам още едно Орео. Няма. Каква оценка ще му дадеш? Каква оценка ще му дадеш? 0. И ще го ядеш? Няма нищо да ядем. Как да няма? Толкова много неща и мама. Само пълзеникът е много ходиника, толкова. Моята оценка е 10 от 10. Другото е, че ще го изям после. Изкажи ли мала? Добре?